Грешка, която може да ви струва хиляди при монтажа на вграден душ. Аз съм Димитър от БГ Ремонт. Вижте, при монтажа на вграден душ е много важно всички връзки да бъдат проверени и тествани. Задължително е, когато бъде монтиран, минимум 24 часа водата да бъде под налягане, за да бъдат проверени всички клапки, всички уплътнения, така че да сме сигурни, че няма да има проблем, който ще е под плочките и ремонта му ще струва хиляди. Случвало ни се да ремонтираме вградени душове, които не са монтирани правилно. Там процедурите са сложни и съответно скъпи, като крият и допълнителни рискове. Почти всички случаи трябва плочки да се разбиват, което крие риск от нараняване на самия вграден душ, както и от компрометиране на останалите плочки, тъй като къртенето е свързано с много вибрации, а фугите могат да получат микропукнатини, през които след време да прониква вода. За да се спестите ненужни разходи и нерви, доверете се на професионалист bgremont.com или телефон 0877 75 5797. При нас няма грешка.